Здравейте, приятели на Дечко! Ето, че отново сме заедно. Аз съм доктор Ангелова и днес ще ви разкажа за едно заболяване, което доста ни притесняваше през изминалите зима и пролет. Срещаше се дори и в началото на лятото. Става въпрос за варицелата. Това е едно заболяване, което е известно още преди нашата ера, но тогава много често се е бъркала с вариолата, която пък в последните години вече не се наблюдава никъде по света, благодарение на масово прилаганата имунизация срещу вариола. Самият вирус на варицелата е установен във второто десетилетие на 20 век. Той принадлежи към групата на херпес вирусите и се нарича варицела зостер вирус. Устойчивостта му във външната среда е незначителна. Може да се среща само в човешкия организъм, само в него може да се развива, така че източник на заразата е само болният от варицела човек, дете или възрастен. Отдавна е правило впечатление епидемиологичната връзка между варицелата и болните от херпес зостер възрастни. Възрастни пациенти с компрометиран имунитет при контакт с болно дете от варицела, след определен инкубационен период са развивали херпес зостер. Възможна е и обратната връзка. Болен от херпес зостер да зарази небледувало до този момент дете. Заразният период трае около 10 дни, от края на инкубационния период до засъхване и на последните варицелни мехурчета. Предаването на инфекцията става по въздушно-капков път. Възприемчивостта е много висока. Около 90% от контактните небледували се заразяват от варицела. Най-често това са деца между 2 и 6 годишна възраст, но могат да боледуват и кърмачета. Въздушно-капковият механизъм на предаване на заболяването, най-изразената заразност по време на без обривния период, 1 до 3 дни преди появата на обривите, и високата заразност, високата възприемчивост са причина за широкото разпространение на варицелата. Заболяването зачестява през есента и зимата, но може да се среща целогодишно. След преболедуване остава траен имунитет, а повторни заболявания са възможни едва в около 1% от случаите. Лично аз повторна варицела при моите деца, които лекувам, не съм наблюдавала. Варицелата, казахме, е много разпространено заболяване. Обикновено започва с незначителни общи явления и протича циклично с типичен обрив, с типична циклична еволюция. В началото се появяват малки розови или червеникави петънца, които за няколко часа еволюират в папулка, която съответно до 24 часа се превръща в везикулка. И тази везикулка е с размер налещено зърно. Ето откъде идва и наименованието, широко разпространено сред населението, лещенка. Следва след 2-3 дни пукване на мехурчето. На мястото на мехурчето се образува коричка, която съответно след около 10-14 дни също опада. В рамките на заболяването могат да се срещат обривни единици от различните типове. Така че по едно и също време има и петънца, и мехурчета, и корички, и картината наподобява така нареченото звездно небе или звездна карта. След клиничното оздравяване, вирусът може да се запази латентен дълго време в нервните клетки и при падане на имунитета, при възникване на тежки заболявания, може отново да се възбуди и в този път да се развие не като варицела, а като така наречената локализирана лещенка или херпес зостер. И това обикновено се случва при хронично болни с диабет, с сърдечна недостатъчност, с имуносупресивна терапия и други.
Как протича самата варицела? Казахме, че има един определен инкубационен период. При варицелата той трае от 11 до 21 дни. Тоест, след контакт с болно дете в рамките на 21 дни може да се развие заболяването. И 1-2 дни, казах, преди началото на обривните единици да се появяват. Детето може да бъде с субфебрилна температура, да бъде неразположено, да се оплаква от главоболие, да няма апетит и в един момент, в рамките на тези 3 дни, за които споменах, се появяват обривните единици, които съответно, отново повтарям, започват с петънца, папулка, мехурче, пукване на мехурчето и образуване на круста. В много редки случаи, малко преди появата на типичният обрив, може да се появи скарлатиноподобен обрив, който обикновено е оскъден или напротив е много изявен, уртикариален, но обикновено е бързо преходен. Характерният обрив възниква остро, с покачване на температурата, обикновено до 39 градуса. Повлиява се от прием на антипиретици, обикновено препоръчваме панадол. Ако отново се повиши температурата, това означава, че ще се появи отново обрив и така в рамките на 9-10 дни може да се наблюдават 2 или 3 тласъка на заболяването. Всеки път покачване на температурата и след това се появява типичният обрив с типичната еволюция. Най-често първите обриви се образуват по трупа, т.е. по гръбчето, по коремчето, по гърдичките. След това могат да се появят по лицето, в окосмената част на главата, по крайниците в проксималната им част, не са пощадени гениталиите, също могат да се наблюдават обриви по очичките, по клепачите, в конюнктивите, които съответно са зачервени. Типичният везикулозен обрив се проявява като мехурче, изпълнено с прозрачна течност, с червено поясче около него. Когато това поясче липсва, обрива наподобява нормална кожа, напръскана като руса. Стените на мехурчетата са много тънки, те се пукат, изтича течността, а с нея изтича и вирусът. След 1-2 дни мехурчетата започват да засъхват, оформят се кафеникави крусти, които, казах, опадат за около 10-14 дни. Тъй като заболяването може да обхваща и лигавиците, там обривните единици, които се образуват, са много болезнени. Това може да се случи по клепачите, по гениталиите, децата са още по-неспокойни, температурата е по-висока и общото състояние на детето е по-тежка. Могат да се образуват и обривни единици в устата, по езика, по мекото непце, не са пощадени носоглътката, също и ларингса. При ларингоскопия могат да се открият мехурчета и в областта на гласните връзки. При завяхване на последните мехурчета, общото състояние на детето се подобрява и настъпва оздравяване. Няколко са формите, по които може да протече варицелата. Най-чести са леките форми, когато общото състояние на детето почти не е засегнато, температурата е много ниска или изобщо не се повишава температура, обривите са оскъдни и са разпространени тук-таме по тялото и задължително в окосмената част на главата. В 5-10% от случаите обаче везикулките могат да придобият жълтеникав цвят, може да настъпи вторично инфектиране, съответно общото състояние на детето е по-тежко и температурата е по-висока. Много по-редки са булозните форми на варицела, когато освен с малките мехурчета се наблюдават и големи були с диаметър 2-3 см. Съдържимото вътре е мътно в самата обривна единица, гноевидна,
хлабави са стените на мехура, пукат се, остават широки влажни лези и ерози, които са болезнени, а оздравяването им е съпътствано с образуване на кафеникава пигментация. И най-рядка е хеморагичната форма на заболяването, когато мехурчетата са изпълнени с кървениста течност и най-неблагоприятни са последствията с кървене от носа, с кървене от урогениталния тракт, може да се открие и кръв в изпражненията. Тежкото протичане на заболяването се обославя съответно от имунитета на детето. Като осложнения могат да се развият в хода или след заболяването, пневмонии, възпаление на главния мозък, енцефалит и други. Заболяването варицела може да се съчетае с протичане на други инфекциозни заболявания, например като скарлатина, и тогава и двете заболявания протичат по-тежко и съответно с развитие на осложнения. Обратно е обаче, когато варицелата се съчетае с боледуване от хепатит А, много е вероятно вируса на варицела да потиска вируса на хепатита и тогава хепатита се преболедува по-леко. В ранната кърмаческа възраст децата не боледуват от варицела или поне прието да се казва, че не боледуват от варицела, тъй като имат трансплацентарно придобит имунитет, но той съответно се изчерпва до към 6-я месец, както при повечето други инфекциозни заболявания. Но аз съм наблюдавала болни от варицела деца и на 4 и дори на 2-месечна възраст. Съответно, малката възраст и честото боледуване обославят и по-тежкото протичане на заболяването. Най-често осложнение, като първична или вторична бронхопневмония можем да наблюдаваме. И още по-тежко осложнение е възпалението на главния мозък, за което споменах, енцефалит. Тогава по-големите деца се оплакват от пристъпно главоболие, температурата е много висока, имат гадене, придружено от или да или не от повръщане, могат да получат гърчове. Съответно, съзнанието може да се наруши дори до кома. Неврологични осложнения при варицелата могат да бъдат неврити, могат да бъдат полирадикулоневрити и други. Често при добро общо състояние варицелата може да бъде сбъркана с строфулус. Но при него обикновено еволюцията е по-дълга, обривът е много сърбящ, обикновено се откриват и други алергии у детето, локализацията е по-различна, наблюдава се по седалището, по стъпалата, по пръстите на ръцете и той е съответно с благоприятен изход и общото състояние на детето почти не е нарушено. Варицелата почти винаги завършва с пълно оздравяване. Смъртните случаи са много редки. Летален изход може да настъпи, казахме много рядко, от осложненията бронхопневмония или енцефалит или нефрит при възпаление на бъбреците. При деца, които са преболедували от енцефалит, съответно остават достатъчни явления, смущение в психичното и в соматичното развитие на детето. За варицелата няма специфично лечение. Важни са хигиенните грижи за болния, които да го предпазят от вторична инфекция. Кожата трябва да се поддържа суха и чиста, да се избягват баните, белото да се сменя често, съответно ръцете да се измиват често, да се спазват всички мерки на личната хигиена, да се подрязват ногтите на пръстчетата на ръцете, за да не се стигне до разчестване и съответно до вторично инфектиране. Кожата на болното дете може да се третира с индиферентни пудри. Препоръчваме самите везикулки да се обработват с ментолов спирт. В последните години на пазара по аптеките се предлага препарата Вирасуд, който е с много добър ефект, предпазва от сърбеж, от
вторично инфектиране и не маловажно от остатъчни белези след преболедуване от варицела. При висока температура се дават антипиретици от групата на парацетамола, съответно панадол. По преценка на лекуващия лекар могат да се приложат и други антипиретици. Ако настъпи вторично инфектиране, се прилагат антибиотици. С добър ефект са антибиотиците от групата на цефалоспорините. Аз лично прилагам с успех Зинат. Тежките случаи се хоспитализират съответно в инфекциозните отделения на болниците, където след лечение настъпва пълно оздравяване. Болните от варицела деца и възрастни съответно се изолират и се лекуват в домашни условия до завяхване и на последната обривна единица. Контактните до 7 годишна възраст деца се наблюдават от 11-я до 21-я ден на контакта с болно от варицела дете. Съответно, неболедувалите от варицела деца не се допускат в детско заведение в групата, в която има установено болно от варицела дете. Карантината, под която се държи групата, продължава 21 дни и съответно се удължава със всеки нов случай на варицела. Тоест, 21 дни след като няма нов случай на варицела, могат да постъпят отново в детското заведение неболедувалите деца. Трудовоправното законодателство осигурява на болните от варицела деца, на техните родители, болничен лист до пълното им оздравяване. Съответно, такъв се полага и на майките на неболедувалите деца, които поради карантина не се приемат в детските заведения. За сега у нас няма ваксина срещу варицела, такава обаче е разработена и се прилага масово по имунизационния календар в Съединените американски щати, прилага се в съседна Турция и в още няколко европейски и азиатски държави. Независимо, че много често се срещаме с варицелата, това не трябва да ви притеснява, тъй като заболяването в детска възраст протича много по-леко, по-тежко протича при родителите на болните деца, ако те не са боледували в детска възраст, така че от варицела трябва да се преболедува така или иначе. Сега е лято, време на почивка, за което ви пожелавам приятно изкарване на лятото. Бъдете здрави и до нови срещи!